Какво става, хора? Аз съм Агаров и добре дошли в това видео, в което просто ще ви кажа здравейте, как сте, има ли болни, надявам се да няма болни. А като цяло искам просто да ви апдейтна, защо нямаше видео няколко дена. По принцип, хора, бях много, много болен. А днеска е първия ден. Още само да кажа, трудно ми е да говоря по-бързо, трудно ми е да си поемам въздух, сякаш просто имам нещо в гърлото, което ме дразни. А днеска е първия ден, в който се чувствам малко по-добре, наистина. Като цяло до вчера беше ад, последните 5 дена бяха ад, беше толкова зле, че се опитвах да си легна по-рано, по принцип си лягам към 12, но толкова ми беше зле вечерта, че си лягах към 10 с мисълта, ще си легна по-рано. В момента звуча като Дарт Вейдър. I'm your father, Luke. Лягах се с мисълта, че ще си легна че ще си легна по-рано, нали, и ще се събудя бодър, свеж и готов да правя видеа. Само че, да, ама не, хора, знаете ли какво стана? Лягам си по-рано и се събуждам в 6-7 часа и се чувствам двойно по-зле. Чувствам се сякаш са ме били и са ме ритали и просто се връщам пак да спя. Обаче аз като спа повече време и ми става много лошо, просто почва да ме боли главата и просто беше ад. И по-рано записах това видео днеска, само че буквално през цялото видео подсмърчах е така и не можах дори да го кажа. Окей, okay. Това е четвъртия чай току-що. Свърши и той, обаче сега ще си направя пети. Сложих си капки, малко по-добре мога да дишам. И да, просто как да ви кажа, успях да запиша днеска по-рано видео на Black Mesa, което в момента се качва и е някъде на 90%. Това го качвам от другия браузър, в някакси качвам просто две видеа едновременно, поне ще го кача от другия браузър, ако не успееш, изчакам това на Black Mesa. Просто как да ви кажа, някакъв гаден вирус съм хванал. По принцип не съм се разболявал доста време, но явно и това стана. Понеже от няколко години, особено лятото, практикувам да се къпя с ледена вода, просто за усилване на имунитета, cold showers, но не съм го правил от скоро време и по-добре, защото сега е зима и просто ще стана една ледена висулка, ще замръзне в ванята, ако се къп с ледена вода. Та-да, не се бях разболявал, но ето че ме събори вируса. Вие как сте, хора, има ли болни? Ако има болни, надявам се, братленца, да се оправите възможно най-скоро, защото просто е отвратително да си болен и не го пожелавам на никой. А на всичкото отгоре, когато бях болен през тия 5 дена, бях наистина депресиран, върна се депресията ми. Преди беше доста по-често, но сега наистина се чувствах отвратително. Не исках да ставам от легото, но беше ми трудно дори да говоря. И да, чувствах се ужасно, но мина, просто днеска изчистих къщата, пих чайове много и гледах YouTube видеа, забавлявах се и се поправих и успях да върна, нали, усмивката на лицето си. И сега записвам това видео, за да ви го кажа. Та-да, надявам се да съм ви развеселил. Ето го Пикачу, той ме заради с енергия, просто ме наелектризира и енергията ми се върна. Отивам да си направя още един чай, правя тъмнела на Black Mesa-та и до половин час, до 20 минути трябва да съм качил Black Mesa. И така, ще запиша и на Red Dead, може би тази вечер и може би утре ще го кача. На Need for Speed Heat не знам кога ще го кача, но епизодът ще бъде як, така че да знаете, поне две коли ще има нови. И да, това е. Much love, пичове, благодаря ви за търпението. И да, ако си има болни, ще се оправите. Ако няма болни, няма да се разболявате. Take care, guys. Peace out. Чао.